дядо Ричи. Хайде, мамо, върви. Хайде, мамо, отиваш в новия си дом. Да, мамо, трябва да си тук, защото трябват инжекции, хапчета, лечение. Ето, запознай се с Тунджа и с Блеки. Хайде, мамо, маймунчета. Спречи са, бе. Добре дошъл, дядо Ричи, при нас. Добре дошъл, миличък. И все пак, надявам се, неговите стопани, някой, ако го познае, Блеки, остави го, мамо, ако го познае, да ни потърсят, бихме съдействали за лечението и за храна. Лъки, мътни! Тук трябва сега да му оправим тук едно ограждение. Направо вече не знам къде да ги слагаме, честно казано. Сега ще му направим да му е комфортно. Айде, миличък, влизай, Блеки, изчезни. Айде, дядко. Дядо Ричи. Дядо Ричи. Хайде, миличък. Хайде, миличък. Хайде. Сега ще му сложим... Сега ще му сложим легалце, храничка, водичка, ще му измета. И ще го лекуваме 1 месец. Излизам навън да кажа каквото имам да кажа, защото тая Лъки просто не мъква. Ако стопаните на това кученце все пак се обадят, както казах, ще съдействаме и с храна, и с лечението, за да може поне да се изкара последните мигове от старните на спокойствие на мястото, където е свикнал да живее. Нали, Тунча? Блеки? Мале, какви сте вие вагабонче, гледай какво сте направили. Добре, защо постоянно ви правим удобства, а вие нищо не оценявате? Може ли такова нещо? Треперушка. О, Саши! Треперушка, леглото и стоя мълджалата и китенето си по земята. Рита, защо, мамо, някаш на едно място, някаш навсякъде? И по леглото си пикаеш, не мога да разбера, що за нехигиенична кучка си ти. Ужас. Сара, какво ти прави одеялото там? Защо не ти е в хладилника на топло да ти? Защо вадиш ти? Абе, вижте големи пакостници, бе. Абе, големи сте ви маймуни, бе. Човек да ви прави удобства, пак ви нищо не оценявате, бе, маймунчета. Ами, това е за сега от нас. О, Сашкин, страсилището на приюта. Оставям телефона да мога да свърша малко работа.